Тази година излязоха данни за това кой помага най-много. Не е голяма изненада за нас, че най-много помага Европа. 68 милиарда евро помощ за развиващи се страни, за страните пострадали от кризи. 15% повече, отколкото сме дали 2014 година. Много се говореше за това как Европа, видите ли, щяла да си вземе парите и да си ги харчи вътре в Европа за бежанците, които са дошли тук. Да, това ни струва много, това ни струва в порядъка на над 12 милиарда, но ние даваме и повече за хората там, където са. И аз мога да кажа, това го знам от предишния си мандат, знам го като комисар по бюджета, че това е много умна инвестиция. Колкото повече помагаме на хората там, където те са, особено когато говорим за Сирия, в Ливан, в Йордания, в Турция, толкова по-малко вероятно е те да са в отчаянието си на лодките, където рискуват живота си да дойдат в Европа. Видяхме, че със споразумението с Турция, в момента в който открихме легална възможност за идването в Европа и затворихме пътя за нелегалното идване в Европа, значително се промени картината на движението на бежанците по този път. Третото нещо, което ние правим и за съжаление не можем сами да се справим, трябва ни целия свят, това е да се борим с трафика на хора. Организирана престъпност вече се конкурира с дрогата по това колко е печеливша и какво голямо място заема в престъпния свят. Не можем да го решим сами този проблем, но можем да търсим да сътрудничество в международен план и отново това, което се споразумяхме с Турция, е стъпка към пресичане на пипалата на тази престъпна сила. И между другото, къде отиват парите? Една голяма част отиват за радикализация на точно тези хора, от които ние искаме да предпазим Европа. И на четвърто място, ние в Европа разбираме много добре, че хората, които са дошли тук, могат да са плюс или да са бреме. В зависимост от това, какви мерки предприемаме, за да могат те да бъдат интегрирани в нашите страни. Господин Брок го знае по-добре от мен, защото Германия има много опит в това направление. С други култури, идващи в Германия, какво се оказва, че има добри примери на интеграция, има и много лоши примери. Когато си позволяваме да си затворим очите от експлоатацията на културните различия и да сме в състояние, в което мъжът да получи образование, да научи местния език, да излезе на пазара на труда, а жената да си остане вкъщи, да не знае местния език, да не е интегрирана. Какво се случва с децата в едно такова семейство, което е полуинтегрирано? Много им е трудно да бъдат те самите част от обществото, в което се намират. Много работа имаме в това направление, трябва да я вършим, не е никак лесна. Тя създава и страхове в нашите страни от това. Този коктейл на кризи, на криза на бежанци, но и криза на тероризъм, на сигурност. И въпреки това, да ви кажа един много, аз дори самата се очудих, като го научих, един много простичък факт. Ние не можем в днешния свят, тези страни, които имаме демография такава, каквато тя е, не е много позитивна за пазара на труда, ние не можем да се справим с потребностите на нашия на пазар на труда, ако няма движение на хора. В Съединените щати 47% от тези, които са влязли в пазара на труда, са имигранти. Знаете ли какъв е процентът в Европа? Какъв процент от ново влезлите в пазара на труда са имигранти в Европа? Оказва се, че това е 80%. Да, ние сравняваме, за съжаление, сравняваме портокали и банани. Защото в Съединените щати имигрантите идват действително през границата. Те не са, да кажем, от Нью Джърси да отида в Нью Йорк щата. В Европа
около половината от тези хора са движение на европейци от една страна в друга. Но останалата половина, това са хора, които идват отвън. Една част от тях ние приветстваме, това са, да кажем, студенти, дошли, образовали се, високо квалифицирани. С други имаме по-големи трудности, но така или иначе ние трябва да мислим за това като проблем, който е не само беженски проблем, то е проблем и на бъдещето на нашата икономика. И накрая да кажа последното, което искам да ви кажа, е какво правим ние от към бюджета, тъй като това е моя отговорност. Работим много добре с парламента. Господин Брок знае, че като се появя аз в парламента, то е защото трябва бързо да одобрят повече пари за нещо. В последно време често това нещо е именно да се справим с тази криза. Ние увеличихме от 4 милиарда и половина на 10 милиарда и половина парите, които инвестираме да помогнем на нашите страни, които са на първа линия, там където идват бежанците, включително създадохме нов инструмент за хуманитарна помощ вътре в Европа и също така да помогнем на Ливан, на Йордания, на Турция. Не само да ги храним и да им даваме подслон, но да има образование, да има работа за тези хора, за да се намали вълната от източника. И ще продължим да разтягаме всяко евро, така че то да върши повече работа. Желая ви продуктивна дискусия и от наша страна, от комисията, от Европейската служба, ние сме много, много сериозно ангажирани с Европейския парламент, с страните членки, да намираме решение на трудни проблеми, да не си криеме главата в пясъка, да не претендираме, че като си затворим очите пред тях, те някак си могат да заминат на другаде.